Вие сте с новините на телевизия Бяла черква. Новинарската емисия "Свобода или смърт". Паника и смут прекъсна семейната вечеря на семейство в Бяла черква. Предполага се, че става дума за влизане в взлом. По последна информация, бай Марко и семейството му тъкмо са свършвали вечерята си, когато силен шум наруши спокойствието. Семейството още е в шок. Заптиетата разпитват членовете на семейството дали са видели нещо подозрително или някой непознат да се навърта около къщата. Следим на живо информацията. Нашата репортерка Катерина Костадинова на живо от мястото на събитието с последна информация от случилото се в 9:30 часа вечерта. Сега към теб, Кати. Здравейте, драги зрители! Намираме се пред Ганковото кафене, където наш специален гост е бай Марко. Бай Марко, вие сте един от най-добре познатите и уважавани жители на Бяла черква. След като местният апостол нахлу точно във вашия двор, нещата тук предприеха някои драстични промени. Как се отрази това на вас? Каква беше вашата нагласа преди идването на Огнянов? Здравейте! Моята нагласа преди идването на Огнянов би се оприличила най-много с поговорката "преклонена главица сабя не сече". За мен най-важното бе семейството, къщата и тяхното оцеляване. Благодаря ви. От тогава какво се промени за вас? От тогава се промениха доста неща. Промених се и аз, отворих си очите. Осъзнах, че робският живот няма да спомогне развитието на семейното ми благосъстояние. В едно общество, в което всички представители на чуждите могат да те ограбят или дори да те убият безнаказано, нормалният ти живот е напълно невъзможен. Много сте прав. Какво искате да се случи за бъдеще в България? В съзнанието на всеки един българин е идеал за свобода. Всички ние бихме искали нашите деца да живеят в една свободна и нормална родина. Благодаря ви за това изчерпателно интервю. Връщаме се след малко обратно при бай Марко, а сега обратно към студиото. Благодаря ти, Катя. Наши репортери установиха, че след напускането на дома на бай Марко, беглецът от Диарбекир е намерил убежище в Стояновата воденица. Там той е станал свидетел на насилие от страна на Мексис Пехливан и Топал Хасан срещу воденичара Стоян. Това е накарало кралича да напусне скривалището си и да се притече на помощ на Стоян. Насилниците са убити и погребани близо до воденицата. Това е първото проливане на кръв от страна на Огнянов. Това е неговото кръщение в името на революцията. Сега към те правя Димитрия. Здравейте и добро утро! В този ранен час се намираме в Ганковото кафене. Както повечето от вас знаете, тук се събират местните революционери и българи. Сега предаваме на живо с най-дълго очаквания и желан гост, а именно Бойчо Огнянов. Здравейте! Както знаем, вие сте бил заточен в Диарбекир. Как решите да избягате оттам и да се борите за националната свобода? Това все пак е една наистина опасна и смъртоносна дейност. Вижте, и двете неща означават смърт, затова предпочитам да умра за родината си. Какво ви подтигна да убиете кръвожадните тирани във воденицата на дядо Стоян? Винаги бих помогнал на своите брати. Повечето хора не смеят и дума да обелят на турците. Те дори като видят турчин, слизат от своя кон, покланят се и след това могат да продължат с работата си. Вие как намирате тази смелост в себе си да им посегнете и после да организирате отмъщение над убийците на стария баща на Петър Овчаров? Това е доста интересен въпрос. Просто бих казал, че патриотизмът тече във вените ми. Благодарим за отделеното ви време и успех във вашата мисия. А сега се връщаме в студиото с останалите новини. Благодаря ти, Рая. Продължаваме след прекъсването. Време за реклама. Реклама номер 1. Ако не можете да си представите как всички роднини живеят в една къща, ако не си представите как син може да открадне парите на баща си, ако не си представите как една хубава жена ще пожелае да умре, вместо да отгледа детето си, прочетете повестта "Гераците" на Елин Пелин, за да си представите всичко това. Повестта "Гераците" най-доброто за един ученик. Можете да го намерите в библиотеката до вас. Обърнете бройките си на изчерпване. Преди употреба попитайте личен си учител по литература. Днес бе проведен годишния изпит на малката първокласничка. За приготовлението на днешния празник 11 май 1875 е отговорна Рада Госпожина. След вълнението и еуфорията, която бе обхванала първокласниците, се долагаха и нотки на притеснение, тъй като въпросите бяха зададени от предателя Киряк Стефчев. Но след навременната намеса на бивши учител Бойчо Огнянов, ученичките успяха да се справят отлично.
Нашата репортерка Ради Ментива следи случващото се около нея. При нея учителката Рада Госпожина, за да ни разкаже как е постигнал такъв отличен успех с обучаването на учениците и как те правят. Добрите учители са вдъхновители, които насърчават своите ученици да опознават себе си и света около тях. А сега се намираме тук с един от тези будители, Рада Госпожина. Запознайте ни с себе си. Здравейте, аз съм Рада Госпожина. Учителка съм на учениците от първи клас. Сираче съм, за жалост лишена от вашия нович и защита и от майчина нежна прегръдка. Но съм взета под крилото на госпожа Ровлана. В края на учебната година вие се изправяте заедно със своите ученици пред хората от Бяла черква, за да покажете на какво сте ги научили. Разбрахме, че на тази годишния изпит на първокласниците Киряк Стефчо се е държал много неуместно. Как се почувствахте от въпросите и поведението му? Да, имаше изпит и аз бях развълнувана, но и в същото време притеснена, което според мен е напълно нормално при едно такова събитие. Господин Стефчо се държа доста студено към учениците и задаваше въпросите си по такъв начин, че дори учениците от пети клас не биха могли да разберат за какво става дума. Разбрахме, че Бойчо Огнянов се е застъпил за вас и е помогнал на изпита. Какво ви направи впечатление в него и какви са вашите отношения? Да, господин Огнянов, ако не беше той, не знам какво щях да правя. Когато се застъпи за мен и започна да задава въпросите си на по-разбираемо, аз видях как учениците се успокоиха, защото можеха да отговорят, който до една степен успокои и мен, защото връзката между учителя и учениците е доста силна. Неговата постъпка не остана незабелязана от останалите. Всички в стаята започнаха да си шушука за него, а аз седях и го гледах с такова възхищение. Благодаря за пълните и подробни отговори. Надяваме се отново да ви видим в нашето предаване и продължавайте вашата мисия да образовате децата. Благодаря. Вчера в мъжкото училище бе изиграна драмата на многострадалната киновена. Актьорите бяха жителите на Бяла черква. След изиграването на представлението беше запята бунтарската песен "Къде си вярната любов" на Родна. Пред самия бей, за щастие, негов преводач бе Дамянчо Григоров, който прикри бунтовническата изява. Този смел акт от страна на Реята показва, че българският народ е достатъчно порасъл, за да се изправи срещу тиранията. Сега продължава спокойно. Време за реклама. Вие имате нужда от интересно и кратко четиво. Интересувате се от съдбата на красива, но грешна жена. Прочетете разказа Албена на Йордан Йовков. Можете да го откриете в близката до вас библиотека. Грешна беше тази жена, но беше хубава. Албена, най-доброто за всеки един мъж. Преди да прочетете, консултирайте се с личен си преподавател по литература. Току-що получихме информация, че шпионът е разкрит. Това е Заманов. Научихме, че той всъщност е добър българин, който е донасял информация за турците, за да преживява. Разбрахме още, че благодарение на него Бея не е разбрал същността на изпратеното от комитета писмо до Панагюрци, което е променило отношението на членовете на комитета към него. Нека разберем от репортера ни Рая Диментьева обяснението на Заманов по случая. А сега сме обратно тук в Ганковото кафене, не с друг от нашите гости в предаването, а именно Христо Заманов. Здравейте, господин Заманов! Вие сте една доста интересна и загадъчна личност. Затова желаем да ви зададем няколко въпроса, които хората често са се питали за вас. Първият от тях е, за да се подлец с предател, не се ли изисква смелост? Добро утро. Според мен аз не съм подлец, защото всеки е добър в нещо. И въпреки, че си изкарвам прехраната чрез изнудване, никога не съм издал тайни на комитета. Добре, а какво ви накара да извършите този подвиг към комитета? Аз съм напълно за делото и престъпник е човек, който не разбира идеалите на свободата. Аз не съм престъпник. Първоначално в очите на другите, вие сте въплъщение на народния предател, на радоотстъпника, но с течение на времето, вие успявате да изградите друго мнение за себе си у хората. Как успяхте да промените мнението за вас от подлец светец само с едно писмо? Смятам, че напълно заслужавам тази промяна в мнението, защото ако не бях аз, а някой друг можеше това писмо да сложи край на опитите за свобода. Така е. Благодаря ви за искрените отговори, а сега нека се върнем обратно в студиото. Ще продължим с номинатската емисия след рекламите. Време за реклами. Той е убиец и крадец. Той не познава граници между доброто и греха. Той посяга на живота на собственото си дете. Дали ще се върне към доброто или ще остане венчан за злото? Прочетете разказа Индже. Преди употреба попитайте личния си преподавател по литература. И последна реклама.
Възможно ли е младият Борис, който няма пари и връзки, но е болезнено амбициозен и предприемчив, да си скачи до мечтания връх в тютюневия бранш? А Ирина, ще сбъдне ли мечтата си да стане лекарка или ще предпочете да следва любовта си към Борис? Отговорите на тези въпроси ще откриете, ако прочетете романа "Тютюн" на Димитър Димов. Можете да го намерите в близката до вас библиотека. Преди употреба попитайте личния си учител по литература. Тютюн – най-доброто за един ученик. По последни данни получихме информация, че в Бяла черква е извършена кражба. Главният заподозрян е дякон Викентий. Той е бил заловен от потърпевшия отец Еротея, докато вади златото от зелената му кесия. Отчето обаче не повдига обвинение, след като разбрал истинската причина за кражбата, а именно нуждата от средства за възстание. Прехвърляме се към Катерина Костадинова, която е на мястото на събитието. Здравейте, драги зрители! Този път се намираме в плотите на толкова добре познатият ни манастир и търсим компанията на дякон Викентий. Дяконе, вие сте един... Манастирите са нависоко, затова е Викентий. Дяконе, вие сте духовник човек, отдава живота си на религията и нейните ценности. Как тогава Огнянов успя да ви убеди да извършите тази, макар толкова свещена, все пак кражба спрямо отец Еротей? Другото чудо. Огнянов е. Той е Божи пратеник. Около него витае една странна и обаятелна сила. Неговите думи са толкова силни и завладяващи, че няма човек на този свят, който да им устои. О, Боже, прости моя свещен грях! Но Господ е на страната на българския народ и е пратил един още по-велик човек, отец Еротей. Искате да кажете, че отец Еротей е за възстанието? Да, той е толкова високо извисен, че достига Господ. А няма как един толкова велик свещеник да е помогне на страдащия. О, Господи, прости моя свещен грях. Това е интересна и нова информация. Моят последен въпрос към вас е: грях ли е човек да изпълнява, или против моралите на християнството ли е, човек да изпълнява дълга си към народа? Ох, чадо мое, грях, но свещен. О, Господи, прости ми. Благодаря ви за това наистина искрено интервю. Сега се връщаме обратно за студиото. Драги зрители, на фона на всичко случващо се в Бяла черква получихме данни за фрапиращ случай. Българин яздещ турчин. Свидетел на това невероятно събитие е по-рано интервюирания днес Бай Марко. Мнението му за случилото се ще чуем чрез репортера ни Катерина Костадинова. Както ви обещах, се връщаме обратно при Бай Марко в Ганковото кафене, където ще му зададем още два интересни въпроса. Бай Марко, както повечето български бащи, и вие сте дарени с двама прекрасни сина, много добри момчета, каква беше вашата реакция или какво помислихте първоначално, когато разбрахте, че те са отпили от чашата на революцията и че искат и ще се включат във въстанието? Ами аз страшно много обичам моите синове, но след като разбрах за случката, бащата в мен много се ядоса. Но като че ли нещо друго, нещо... Само да добавя, че този жест, който направи Бай Марко, е част от романа, т.е. когато вижда, че синовете му са се въоръжили, той се ядосва. Кой е слагал тук тези маскаруци и пита майка си: маскари с маскари, но Вазов каза Марко, като се чешеше в кила. Тоест, това е един жест, госпожа Дамянова знае езика на тялото и на цветовете, който означава, че Бай Марко е и удовлетворен от това. Ами да, патриота в мен тайно се гордееше от тях. Много ви благодаря. И аз благодаря. Няма защо. И сега обратно към студиото. От апаратите ни съобщиха, че нашата репортерка Катерина Костадинова с извънредни новини. Драги жители на Бяла черква, сега на сърцето се налага да ви съобщя, че въстанието, нашата революция, преди броени минути бе безмилостно превърната в една касапница. Героите паднаха, апостолите паднаха в боя. Турците ликуваха с главата на любимия ни апостол, забучена на кол. А преди броени минути тук, когато достигнаха турците до градския площад, станахме свидетели на нещо още по-ужасяващо. Мунчо, лудият Мунчо, който толкова обичаше своя русиян, при вида му забучен на кола,
сякаш разпят на Христовия кръст, избухна в дъжд от плюнки, колосална попражня срещу Мохамеда и султана. Обесиха го на касапницата, но, дами и господа, този луд бе единствения, който се осмели да протестира. За вас на мястото на събитието е Екатерина Костадин. Благодарим ти, Кати. Благодарим и на вас за вниманието. Ще продължаваме да ви информираме за случващото се в Бяла черква, като се надяваме, че при следващото ни включване тя ще е част от свободна България. Това беше нашето телевизионно предаване. Учениците от 10-ти клас имат една задача.